Здравейте, драги зрители от YouTube. Днес Мик му отведе, ще снима, обаче на него микрофона му е малко набъган. Обаче аз го чувам, но вие не можете. За което аз ще му бъда нещо като оригинален преводач. Добре, днес той ще прави... Какво ще правиш, Мик? Значи днес той ще направи къща на дърво в джунглата. Ще си избере първо най-голямото, което иска. Сега ще видите, той ще го прави на Creative и иска да видите възможно най-яката къща на дърво, която би могла да се получи. В момента Мик 09 усеща малко лак. Прави го да има симетрия. Ей, Валка, не, тия трябваше да ги оставиш, да има нещо като четворни квадратчета в ъгличе от листа. Ще да седи много яко. Okay. Той много се извинява, обаче проблема е, че трябва да си купи оригинален микрофон. Не е оригинален микрофон, просто да си купи микрофон, защото този на лаптопа му не става. Не е такъв, дето трябва. Обаче не знае кога ще се купи, но иначе през това време аз съм му преводачката. Той много се надява да му харесате къщата. Бая му е страхотен. При това мисля, че е включил на големи биом. Що направи шарка на втория ред? Дърво стъкло, дърво стъкло, дърво стъкло. Не, просто казвам те да направиш. Ай, тук го остави така, нека там да има врати на една дупка. Мисля, че правиш редица дърво стъкло, дърво стъкло. Окей. Добре, драги зрители. Пък аз после ще ви заснема един клип, как да се направите възможно най-селянската къща на света. Ще бъде най-унизителният урок, който някога съм правил. За тази само 2 видеоклипа. Надявам се последния, който днеска заснех някъде към 12 на обяд, да ви хареса. Бях килнат и унижен от един ендерман, който беше много скъп. После той щял да ходи на село и не знам кога ще снима, понеже няма да си взема лаптопа. Чакай, че можеш да говориш по скайп? Окей. През това време аз ще снимам и ще казвам какво кажеш. Аз мисля този ред да го правиш последен, ти това и мислиш. Защото става прекалено много. Къщката става хубава. И то е супер хубава. Сега остана да спалниш 2 виличера вътре. Ти явно го правиш толкова висока. Ако искаш, например, ние селянските покриви, дето, нали ги знаеш какви са яки? Мен много макефят. Аз после, между другото, ще вълча как се прави възможно най-селянската къща. После пък ще направя урок готина къща как се прави. Не, просто ще направя и аз една готина къща. Надявам се да ви хареса клипа. Моля, абонирайте за мене. Няма много абонирания. Също така се абонирайте за Мик. Той е много добър, ама просто проблема е, че
му се бъгва това микрофона. О, един от любимите ми. Не, що да го направиш шарка, един ред зелен, друг ред синьо. То пък иначе има лак. Ето така ме други гледа по-яко. Мисля, па се превключвам от български на английски, защото като гледам лага е по-малък и буквите са по-гочни. Добре, драги, вижте той какво направи. Той казва чао, това е било най-хубавата му. Абонирайте се за него също така и за мен. До скоро!